И здравейте! Този видеоклип го правим с Дидака 360, за да ви кажем да пишете в коментарите дали ни харесвате клиповете и дали искате да правим още. А ако не искате, ще ви уважим и няма да правим. И ако ви харесват моите видеоклипове, лайквайте се. Ако не се лайквайте, няма да ви карам на сила, нали? И абонирайте се за моя канал. Ако не искате да се абонирате, не се абонирайте. И да ви кажа, че може да чувате ето такива писъци от моят малък брат. Нашия малък брат. Да, извиняваме се за това, много при това, но няма как. Какво да направим? Да, няма как. И до скоро!